Ето, че дойде ред на новата седмична прогноза, която обхваща периода 24-30 януари, като тя ще бъде разделена съответно за мъже и за жени. Виждате, че пред вас стои сигнификаторът, дамата от Ленорман, което означава, че ще започна с женската аудитория. Нека да видим в общ план какво ще ви донесе последната седмица от месец януари. Какви събития ви предстоят, дами? Нека да видим. О, важна ключова седмица е за вас. Тук се отварят възможности, врати. Дори ще има отблокирване на някакъв вид, знаете ли, енергия. Дори може в социални мрежи някой, ако ви е, да кажем, ако сте се скарали, този човек пък именно през тази седмица да ви отблокира. Отваря се една нова възможност, нова врата. Ключов момент идва за вас, който ще донесе промяна на събитията. Хода на събитията се променят, между другото. Ключово пътуване или преместване в нов дом за част от вас. Много движение, изключително подвижна седмица. Седмица, в която някой е възможно да си купят автомобил. При други обаче се отваря възможност за пътуване. Да кажем, може дори да отидете някъде на почивка, на круиз буквално. Или седмица, в която ще смените начина, по който действате. Посоката се променя тук. Някои от вас се прибират в къщи. Особено тези, които са пътували или пък са били дълго време някъде, може в чужбина, ми най-накрая ще се приберат. Други, бих казала, че минавате през един много турбулентен момент и период в личен план. Да кажем, че тук да, по-скоро се вълнувате от семейство, родители, дом, лични отношения. Вашия личен живот ще бъде изключително важен през цялата седмица, изобщо през следващите няколко дни. Но тук някой се прибира или пък при други ще има преместване в нов дом. Ключов момент, ключова седмица, определено нови възможности идват към вас. Непрекъснато ще пътувате, непрекъснато ще сте в движение. Но се променят много, да кажем, събития в личен план. Вашия личен живот ще бъде на фокус тук. Това са основните неща. Основните неща. Нека да видим и картата на цепене, лисицата. Лисицата всъщност е свързана с лъжата, с манипулацията. Възможно е да сте се подвели, да сте се подхлъзнали по нечий чар и по нечий думи и действия, които не са били истински. Тук някой се опитва да души или да се върти около вашия дом, около вашето лично пространство. Това може да бъде женски образ, но може и да бъде мъжки. Така че тук лисицата е хищник. Вижте, тя е убила тази птица. Така че това е дребна неприятност. Внимавайте много за лицемерие около вас, особено в приятелския ви кръг и особено в личен план. Тук някои могат да станат жертва на интриги, на хищничество, но това някой непрекъснато да се навърта и да събира информация, за да се опита да ви създаде неприятност. Това е карта всъщност на интелигентния ход, но в ниското си проявление, знаете, лисицата създава доста неприятности и интриги. Така че пазете се. Но много важна, ключова седмица изобщо, която предстои за всички дами. Нека да видим в любовта какво ви предстои през периода 24-30 януари.
последната седмица. Подарък. Някои от вас буквално могат да получат подарък. Сега, при други обаче се чувствате изключително уморени. Имате нужда от нещо ново, от нещо, което да ви ентусиазира, нещо, което да ви създаде радост и свобода. Чувствате се дори уморени от тази свобода. Знаете ли, тези от вас, които не са във връзка, вече се чувстват изморени, защото няма човек до себе си. А понякога самотата натежава. Това, че нямате човек до себе си, доста често вече ви така, може да ви кара да се чувствате тъжни на моменти, изморени. Но тук съдбата ви е приготвила подарък, защото, вижте, имаме Амур. Имаме стрелите на Амур. Така че тук някои много скоро, може би, ще се влюбят. Много скоро ще започнат връзка. Нещо ново тук се задава. Нещо, което ще ви създаде радост. И ще ви кара да се чувствате като дете, волни и щастливи. При други вече са изключително уморени от ситуацията, в която се намират. Особено ако сте сами, нямате човек до себе си, вече ви писва. Или пък ви писва от несериозни и неангажиращи отношения. Може би в живота ви влизат точно такива хора, които не могат да ви предложат нищо стабилно и сериозно. При други пък вече са уморени от така наречените триъгълници, защото картата, която стои на дъното на колодата, говори именно за това. Може би пък си харесвате мъж, който е така доста чаровен, жените го харесват, атрактивен е, непрекъснато е така заобиколен от женско внимание. Може би това ви уморява, да сте в някакъв вид триъгълник или просто да се занимавате с такъв човек. Или вашия партньор така е доста ухажван и това много ви изнервя на моменти, но тук по-скоро посланието е за хората, които са необвързани или пък несериозно обвързани. Смятам тук, че ще има влюбване, но има една умора във вас, понеже влизат хора, които са с детско поведение, не могат да ви дадат нещо стабилно в живота си, а вие пък точно обратното искате. Съвсем други неща. Иначе седмицата е удачна да се погрижите за себе си, да отидете на процедури, да си направите маска, изобщо да се поглезите, защото имаме и такава карта. Ето, картата на красотата, така че погрижете се за себе си, поглезете се. Може да отидете в някой салон, козметичен, просто да си смените цвета на косата, да си направите прическа или съвсем обикновена маска, която сами да си направите. Защо пък не? За да се погрижите за себе си, защото тук може някои от вас дори да нямат време за себе си, заради това, че се грижат за дете. Това също се вижда тук. Нека да видим едно послание за всички дами. Седмицата, 24-ти, 30-ти. Януари. Ами да. Запомни да практикуваш любов към себе си, което, между другото, си е голяма препратка към ето тази карта, картата на красотата. Любов към себе си. Никога не го забравяйте да свикнете със себе си, със собствената си компания. Първо да заобичате себе си, да се приемете такива каквито сте. С хубавите, но и с, разбира се, по-лошите черти от вашия характер. Някакси да си отделяте внимание и време за хобита, за нещо, което ви кара да се чувствате добре и спокойни с самите себе си. Между другото, вижте самия потник. Имаме тук думичката вещица. Така че някои от вас могат да си направят някакви ритуали, ритуали, да кажем, с етерични масла, свещи, някакви билкови чайчета. Просто се поглезете и така, опитайте се някакси да се погрижите за себе си първо, за вашите нужди. Това е едно от тук напътствията за вас. Нека да видим послание от ангелите за дамите. Всяко зло за добро. Каквото и да се случи, не го забравяйте. Онова, което изглежда като проблем, всъщност е отговор на твоите молитви.
Когато всичко се разреши, ще видиш каква е била истинската причина за сегашното ти положение. Довери се на Божията закрила и безкрайна мъдрост. Бог ще отвърне на молитвите ти по най-добрия за теб начин. Много хубава карта. Напътствията са ви доста интересни, така че не забравяйте, че каквото и да се случи, какъвто и проблем да имате, каквато и проблемна ситуация, в момента да ангажира вашето съзнание, вашите мисли, никога не го забравяйте, че всичко е за добро, за ваше добро. Така че много скоро ще разберете и каква е била истинската причина за тази проблемна ситуация. И не забравяйте с каква карта започнахте седмицата. Картата на ключа, картата на отключването, на новите възможности, на новите врати, на новите ситуации в живота ви, на отблокирването. Така че тук за някои от вас пак казвам, възможно е да има промяна в семейството, изобщо в ситуацията, през която минавате. Да има смяна на дом, да променяте местоживеенето си, града, в който се намирате. Корабът дава посока, да намерите посоката. Защото корабът достига своята дестинация. Така че интересни неща излизат тук, като информация, като послание. Хайде да видим и с Таро за дамите. Седмицата, 24-ти, 30 януари. В една висяща ситуация сте. Тук някой се едно ви връзва ръцете и то мъж най-вероятно. Или просто ситуацията е такава. Пасивна. Пасивна ситуация, в която нищо не можете да направите. Да. Тук има човек, който е изключително инатлив. Човек, който изключително много се предпазва. Предпазва своето сърце. Така, може би доста сте си изпатили с него и с това, че нещата не вървят, закучили са се, така, пасивни са, но това може да бъде както важният мъж в живота на една жена, така разбира се и буквално съпругът, императорът излезе тук. Най-вероятно минавате през трудности, през една умора в отношенията си с конкретен човек, съпруг, любим човек, баща може би дори. Тук някой от вас може да, така, вашият баща да има проблеми в здравословен аспект, да има една умора, някой тук дава всичко мило и драго за другия, но пък другия съвсем пък не се задейства. Тук някой е в ролята на жертва обаче, непрекъснато жертва нещо в името на съвсем други неща. Имате някакви ограничения и в личен план. На вас ви е трудно, защото картата, която стои на дъното, е силата. Много труд и много усилия влагате в тези отношения, но сякаш полза никаква, защото отсреща имате една пасивност, една страхливост и предпазливост. Картата на предпазливостта, картата на страха. Картата на човекът, който е водил битки и сега иска да си почива. Просто защото се чувства уморен, изтощен, укъсан, вижте го. Така че тук някои може би минават през трудности в здравословен аспект, може дори и в финансов, да има ограничения, трудности. Или просто е намесена, да кажем, жена, може да е майка, която връзва ръцете тук. Вижте как се е увила тази змия около кръка му. Това може да бъде заболяване, болест, но може да бъде и друга жена, която не го пуска, не му позволява да действа. Така че имате си работа с човек, който е изключително инатлив, горделив, вижте къде си е обърнал главата и не желая да говори, не желая да комуникира. С труден човек си имате работа през седмицата, може и трудна ситуация да кажем, нещата да не се получават от първия път, но вие няма да се откажете, вие сте се заинатили и си казвате, докато не си постигна целта, няма да се успокоя. По-кротко. Това е съветът на
картата. Това виждам за седмицата. Пожелавам ви тя да бъде изключително успешна и ползотворна. Продължаваме и с господата. Нека да видим какво ще ви донесе седмицата 24-30 януари в общ план. Нека да видим какви насоки имат за вас картите. Седмицата ще започне леко проблемно, леко скептично. Сега някои от вас е възможно да имате проблеми както в професионален, може и в личен план. Но не забравяйте, че след всяка буря изгрява слънце, така че тук е възможно доста често да сменяте вашето настроение или просто да сте потънали в проблеми и да не виждате ясно ситуацията, в която, всъщност, която се намирате. Не забравяйте, че дори в момента да ви е тъмно, дори в момента да ви е проблемно, в момента да ви е черно, по-скоро като мисли, може дори да минавате през депресивен период. Не забравяйте, че слънцето идва много скоро, че ще изгрее и тази буря, през която минавате в момента, или просто седмицата така започва. Може да имате повече, да кажем, главоболие, да нямате трезва преценка. Мислите непрекъснато да са в противоборство. Някакви черногледство усещам тук. Така ще започне седмицата, но пък тя ще се промени. Тя ще се промени и нещо светло, нещо хубаво идва към вас. Може да си имате проблеми с шеф, да кажем, или с някаква мъжка фигура, може да бъде и баща. Тези облаци всъщност ще се разсеят, защото пред вас идва някакъв житейски избор, който трябва да се направи тук. Възможно е да се чувствате объркани на моменти, да имате доста оферти или просто сте в един период, в който ще трябва да взимате решение, но не се чувствате достатъчно сигурни и уверени по кой път да хванете. Вижте колко много избори имате вие. И се чудите сега, кое е за мен? Кой път да хвана? Нека да видим още. Който път и да хванете, той ще ви доведе до късмет, до неочаквана закрила от съдбата. Детелинките. Ами пак казвам, седмицата започва с проблеми, с неясна преценка. Възможно е да минавате през един силно депресивен период, но период, в който каквото и решение да вземете, аз смятам, че то ще бъде за ваше добро. И тук за някои от вас е възможно да ви предстоят някакви бонуси, неочаквани печалби, да кажем, може от тото, от билети, или просто да намерите, да кажем, сума с пари, примерно на улицата. Буквално може по този начин да се проявят картите. Но тук е много важно какъв избор ще направите в живота си. Кой път ще хванете? Посоки много, избори много, но имате ли нужната преценка, за да се направи този избор? Но пак казвам, каквото и да изберете, то ще бъде за ваше добро. Ще имате късмет през седмицата и аз виждам, че в финансов аспект смятам, че ще се оправят нещата. Може би тук имате проблеми с пари, с, да кажем, началник. Може би сте доста объркани, но пък нещата по-нататък, може би към края на седмицата, вече се вижда разрешаване на тази проблемна ситуация. Иначе на дъното на колодата стои една карта, която говори за конфликтност, че нещо трябва да се изчисти тук, че нещо трябва да се премахне, да се изкаже. Възможно е да бъдете по-жлъчни в думите, в комуникацията, да искате да нараните някого или просто да сте по-агресивни, да си изкарате яда на някого, да влизате доста често в конфликти, в спорове, с близки, с роднини, приятели. Но тук е нужно да се изчисти някакво недоразумение и то по-скоро тук, в мислите. Мислите трябва да се изчистят. Тези негативни, тези отрицателни нагласи трябва да се премахнат тук и трябва да се работи. Внимавайте много с думите, защото може да са като бич за някого. Да нараните някого с това, което кажете, като мнение да кажем. Може дори да напишете някакъв коментар в Фейсбук или в, да кажем, под някое видео.
И по този начин да си изкарате агресията, обаче пък да нараните другия човек. И тук трябва да се замислите доста. Така, това е в общ план. Една по-проблемна седмица, седмица на обърканост, на моменти, къде в момента се намирате на пътя на вашия, на вашата мисия, всъщност. Пред огромни дилеми сте. Нека да видим, господата, какво ви предстои в любовен план. А, вижте! Мълния. И тук имаме мълния. Нещо неочаквано в любовта е тук. В любовта е. Тази карта ви се падна, доколкото си спомням, през месец януари. Може да изгледате общата прогноза. Мисля, че ви се беше паднала и даже картата любов също ви се беше паднала, доколкото си спомням. Сега, възможно е да преминавате през трудности във връзка. В брак също така. Нещо неочаквано да се случи, да имате конфликти, да имате недоразумения, нещо да се освети тук, нещо изненадващо. Тази карта доста често се проявява като кулата. Нещо неочаквано. Много внимавайте за нервни изблици. Много внимавайте. Тук е възможно да усещате отдалечаване от страна на жената, за която си мислите, независимо дали сте във връзка или не. Има споделеност в чувствата, има много любов и желание да се видите, желание да говорите, желание да споделяте, желание за взаимност. Това огромно червено сърце за мен си е символа точно на любовта и на страстта. Тук има любов, но в даден момент е възможно да има разминаване. Тоест, вие много да харесвате дадена жена или много искате да бъдете с нея или вашата партньорка я усещате като, че се едно гледа в друга посока. Все едно казва, ти ми даваш много внимание, но това понякога ми идва в повече. И оттам вече да дойдат конфликтите. Картата на дъното, картата помощ. Смятате, че може да помогнете на някого, искате да му помогнете, искате да му подадете ръка. Смятате, че конкретната жена минава през труден период, че можете да ви помогнете. Примерно, знаете, че тя има някакъв вид травми или страхове, или смятате, че тя в момента минава през проблемен период, искате да ви помогнете, тя да се изправи, но тя може да ви откаже, може да ви игнорира на моменти. Но това не означава, че тя не ви обича или че няма чувства. Напротив, тук има борба на его. Или просто давате много. Давате много, а тя пък не ви обръща внимание. Тя ви игнорира с присъствието. Все едно, че не ви вижда. По този начин. Но то е имало проблем. За да се стигне до това нещо, е имало проблем. Може да е имало напрежение. Много силно напрежение. Нервно напрежение. Да е имало конфликти, караници. Но искате да й помогнете, искате да я... Да... Точно така. Тя да се изправи. Много интересни карти излизат тук, но такива неща. Но интересното е, че вижте, една по друга се паднаха в синхрон са. Нещо явно минавате през някакъв такъв по-нервен период. Бурен период. Период на осъзнаване също така. Добре, хайде да видим и за вас послание. Макар, че това е малко по-женски оракул, но все пак нека да видим. За господата. Ами, те, картите си продължават да си излизат с едно и също послание, с една и съща символика. Погледнете горящото дърво. Ето тази буря тук. Така че най-вероятно много от вас съжаляват за нещо, което си е отишло, за нещо, което безвъзвратно така си е отишло, да, точно така. Нещо, което е било стабилно, нещо, което ви е давало живот, надежда, но трябва да пуснете. Трябва да пуснете, да си тръгнете от тази ситуация, защото тя вече
не е част от живота ви. Има едно съжаление, едно огромно съжаление за нещо, което си е отишло в вашия личен живот. Пазете се от пожари, буквално тук седмицата е доста напрегната и нажежена. Пазете се от пожари, електрически уреди, може да имате проблеми с ток, с напрежение. Да видим още тук какво ще излезе за вас. И при вас се падна картата, при дамите се падна това послание, сега и при вас. Явно сте в сходна ситуация. Онова, което изглежда като проблем, всъщност е отговор на твоите молитви. Когато всичко се разреши, ще видиш каква е била истинската причина за сегашното ти положение. Довери се на Божията закрила и безкрайна мъдрост. Бог ще отвърне на молитвите ти по най-добрия за теб начин. Точно така. Вие сте в проблемна ситуация и не можете реално да видите защо ви се случва. Не можете да прозрете още. Това ви липсва ключето към прозрението. Но много скоро това нещо ще ви се проясни. Ще има проясняване. Сега ви е тъмно, сега ви е мрачно, но ще има проясняване при вас. И точно това. Всяко зло за добро. Нещо, което винаги приповдига настроението. Хайде да видим и с старото. Какво ще излезе тук като информация за господата през седмицата 24-30 януари? Ще искате да знаете ли, да възстановявате някакви отношения тук, особено ако имате проблеми в брака. Най-вероятно ще се опитате да се погрижите за някакъв семейен проблем. Сега, идват възможности към вас в финансов аспект, определено ще има и някакво радостно събитие. Ето, тази карта доста често си я свързвам с детелинките. Ще имате поводи за радост, особено ако пък сте необвързани, най-вероятно ще има така жени, които ще искат вашето внимание. Направо ще ви се лепят като на мед, вижте тези пчелички тук, така че определено така, ще имате доста, доста радостни и весели моменти. Но за тези от вас, които имате връзка, които сте в брак, ще минавате през някакви сътресения, ще се опитате да възстановите умрели отношения, защото все още имате чувства тук. Много внимавайте под влиянието на алкохол, да не би така да направите нещо. Или просто да потърсите конкретната жена, да има някакъв така емоционален изблик от ваша страна, но по-скоро тук ми се струва, че сте така доста загрижен за някого, може би и за вашия брак, или просто минавате през трудности. Нещо се повтаря отново и отново и отново. Ще се опитате да възродите отношения умрели или просто да излезете от кризата. Това виждам за вас. Надявам се да съм ви дала ценни насоки и ви пожелавам успешна и ползотворна седмица.